Знаеш ли, че децата, които не спят пълноценно, се разсейват много по-лесно в училище? Ето най-добрият начин да им осигуриш дълбок и качествен сън. Много родители търсят причината за липсата на концентрация в характера, телефона или учебния материал. Но често проблемът започва много по-рано, през нощта. Когато детето не спи дълбоко, мозъкът му не успява да се възстанови. Сънят става по-плитък, а на сутринта детето става по-уморено, по-лесно се разсейва и трудно задържа внимание в клас. Една от основните причини за това е начинът, по който детето диша по време на сън. Ако носът е запушен и детето диша през устата, тялото постъпва по-малко кислород и мозъкът не може да влезе в дълбоките фази на съня. С времето това се отразява не само на вниманието, но и на паметта, настроението и желанието за учене. Родителят вижда резултата през деня, но рядко го свърза с съня. Добрата новина е, че това е навик, който може да се обърне внимание на време. Ако забелязвате, че детето ви се буди уморено, хърка или диша през устата нощем, обърнете внимание на носното му дишане. Лепенките за носна носои подпомагат носовото дишане, като държат носните проходи отворени през цялата нощ, без лекарства и без агресивни методи. Може да ги разгледате и да направите първата стъпка към по-спокоен и пълноценен сън за вашето дете.